Дай го бардават се вижда. Бай, Валя, засмей се! Дай, Валя, ела тука! Чакай бе, Косима бе! Дай сега садна! Чакай да пусти тука за органите на реда. За органите на реда? Да ги пусти. Ама искам да прикасваш! Стига! Какво правиш бе? Та буденицка. Гледай са какви кравешки война. Анара не го сега, деца вика. С повечко гъщица. Айде! Оп! Стига! Добре си! Вади такова, вади пожарогасител. Бъде пожарното. Вади пожарогасител, брат, ще се запали, ще гръмни. Давай! Фърля го в снега, оле го френ! Фърля го в снега! Давай назад! Давай в снегът! Нещо му няма, бе. Ама как нищо му няма, ще гръмни, той нагасли на какво е? Ама как няма се за? Ате! Ще угасни, да. Дай, ще гръмни, бе! Отваряй капака, че не замине, ей. Къде гори бе? Къде гори бе? Всякъде! Давай, прилагаш къде бе, глупак! Дай го да бе! Върне, стяг бе! Лей го паси! Само долу. Давай, гаси го е, глупак! Хвърляй по генерацията. Гаси го, двигателя е, глупак! Няма, ще угасни. Гаси двигателя бе! Няма, ще угасни, нищо му няма. Бе, как? Питър на Исай бебето и те го запалихме, бе. Бъде голфонията. С такива лайдани са ми съм съседа. Гаси го е! Угасна, бе, чакай. Там още гори, чакай. Майка ми, тук иде! Извади го, бе, Сашо, мама ти не бъде! Там долу. Там долу ти гарнито. Вижте го! Чакай го, пълна! Не може! Как гори, бе? Боли, вътре гори! Дайте ще гръмни той нещо. Защо не мирава ти пожарогасителя? Слушай, там долу гори, бе. Дайте да го оправим там долу. Бечка, бягай далеч, Бечка, бягай далеч. Ти ще гърми. Давай сега бе, го Петър кликва.
Ай, що не ради, пожа да гасите, бе? Дай пожа да гасите, бе! Що не ради? Да. Какво не викате? Долу, брял! Е, там долу фърлейте с някакво. Хвърляй там, бе. Фърлейте там. Дай пожа да гасите, бе. Ти ще гръмни, бе. Ами, не мой. Где има кофа, бе, за вода? Бързи, бе! Не мой, бе. Гори, бе, вътре гори, бе. А, вътре. Вътре, бе, братки, бе! Давай, бе, давай, бе! Той му кавата помна, мама му да еба. Добре, чакай. Ти голямо. Давай, бе, давай, човек! Добре, дайте да го преместим малко и да се такова. Чакай, бе. Айде, бе, че Добре, гори, дайте бе! го за ръстил. Дайте го за ръстил. Дай ти зърга с бе, Миро! Ами, нямам, аз не съм с кола, бе, човек. Няма, бе! Аз не съм с кола. Виж кой нямаме, бързи, бе! Дайте кала. Тихомир, вари, викай Тихомир, мечката. Няма точни работи, бе! Пробвай! Работи, гледай! Бягай назад. Бягай назад, ти бягай назад. Аре, Кристария, бързи, бе, брат! Че косай си ума, бе! Майка му да и пу! Чакай, ще угасне. Сакай, ще угасне. Да, ти бягай. Аз ти ще направя. Не мисля, чакай. Разтръскай. Какво го прави? Ами, цъкай, спри. Как ми е, брат? Чакай. Ходи на нас, бе! Поливай, бе, Кристария! Тук бе, глупак, тук, бе! Блин. Вътре! Гасна! Давай, бе, бързо! Ще му да, бе! Ти брат, как го гасна? Още Давай, три. бе, още му да Още три. Е, там малко клей. Дай още за. Я пусти, бе! Дай пуши ръстил. Сашо. Разтръскай го и щупи първо ти. Тръскай, бе, давай, лашкай го яко, бе! Е, там отдолу. Сашо, тук вътре. Дай отдолу, Сашо. Чакай. Голям клип, 7 минути клип, бе. На място се запали. Няма ти та лигата. Свурна катра. Бай, Вале, Да си, бе, пъскай тук, яко ще си излъг сървата! Свърши, брат. Я го пълни, бай, Вали. Как ще го? Не го пали! Ето голям клип, вечер. Айде, два пъжара не стоя. Стиго, брат. На време там свигал долу да охлади. Къде си го вреш, то послать му мръдни, бе, глупайдер! Ще го натикаме вътре назад. Дали ти е още? Не мой да мръдни, брат! Ще мръдни, баго. Остай го тук, остай го Има ток шаплани, давай. Утре ще се скепите на клип, момчета. 7 минути, 8 минути клип. Аз пускам във Фейсбука. Добре, че ми ка порал, че гори е, глупак! Къде ми ка? Добре, ка порал, че гори е! Ти ми кам, бе! Откъде си ми кам, бе, Айдар? Добре, ми ка порал, че гори е целия, бе, глупидер! Брат, аз се ядоса на тиката, че ни ми работи по жълто. Кърфишек, момче, гледам. Бати, дена камара пари му дал. Мало е да са пи по толкова си мога да се кара. Ти си прав, аз си шо. Ама ти съм карал, бе! Бай, Ваня, дай да го мръдна. Аз имам клип как се сдвигат гумите. Добре, бе, то много... Бай, аз смотрих там страшен клип как сдвигаш задната гума. Лявата или дясната? Аз много малко се развивам. Слушайте, това шрот направо се подпали много сериозно. Добре, Абе, ти мукавата, бе! Ти не си виждал, не сара, питай Кристан, съни бяша, брат, как помна. Ма не дейте. Горя по Димитър Роган. Съни бяша. Съни бяша, Димитър Роган, горя, човек. Ти много лоша профия.